добър вечер и добре дошли на тържествения концерт, посветен на 90 години от основаването на читалище Свети Климент Охридски, град Симитли. Народното читалище е уникално достояние на българския народ. Създадено в епохата на национално възраждане, той има неоценим принос в формирането на нашата душевност и култура. Пример е за силата на националния творчески дух. Позволете ми да дам думата на Димитринка Байракова, читалищен секретар, да проследи накратко историята на читалището от създаването до днес. Уважаеми гости, скъпи самодейци, приятели! Добре дошли на 90 годишния юбилей на Народно читалище Свети Климент Охридски. Основано през далечната 1922 година и до днес неговите основни задачи са да създава, съхранява и разпространява културни ценности, да подпомага развитието на творческите способности на младото поколение, да развива традициите на града и общината. Позволете ми много накратко да проследя историята, дейността и постиженията на читалището през годините. Пръв председател на читалището е Георги Захов и членове на управителния съвет Благо Айков, Йордан Попов, Славка Тихчева, Петър Докузов, Григор Ковачев. За база се ползва новопостроеното училище в днешното общежитие. За библиотечна дейност кафенета и частни къщи, където се четат сказки и се изнасят представления. През 1942 година е закупен киноапарат с помощта на кооперация Православие и на частни лица и е набрана сума от 185 000 лева за построяване на читалищна сграда. В 1948 година се учредява първия театрален колектив с ръководител Кирил Първанов и учредители Яне Милчов, Мария Михайлова, Евда Разакова, Борис Христов. Първите изиграни пиеси са Релси от Боян Българ и Кемерът от Недялко Месечко. През тази година с художествена самодейност се занимават 43 души, които практикуват декламации, хорово пеене, танци, читателство. Киното се помещава в училищния коридор, който събира 200 подвижни стола и за дълъг период от време е най-доброто от селските кина в Благоевградска околия. През 1951 година се сформира струнен оркестър от 9 души и художническа група от 16 души. На библиотеката има 433 книги. От 1953 година читалището е в собствена сграда с салон с 220 места. През 50-те и 60-те години читалището има активна дейност. Силни изяви имат театралния колектив. Играят се над 30 пиеси. Съставът гастролира в много селища от Благоевградска околия. Изявени театрални самодейци са Петко Моралиев, Борис Бачев, Катерина Чубанова, Димитрина Командова, Данка Дончева, Борис Христов и други. Поставят се пиесите «Разузнаване» от Лозан Стрелков, «Хъшове» на Иван Вазов, «Боряна» на Йовков, «Царска милост» на Камен Сидаров и други. А с пиесата «Победа» през 1952 година колектива става окръжен първенец за театрална самодейност. Активна дейност през същия период развиват и танцовия състав с ръководител Асен Бачев, женска певческа група и оркестър с ръководители Димитър Динев и Мирчо Воденичарски. Изявени танцори са Лиляна и Георги Серафимови, Петър Сардаров, Костадин Гълбов, Софка Крушелинска, Богдан Радичев, Стаска Бачева и други. А от певците и инструменталистите Христо Гордев, Димитър Косов, Иван Чулски, Зорка Воденичарска, Христо Лунжов, Иванка Разакова, Осман Момен. През 1971 година танцовия състав с ръководител Асен Бачев
става лауреат на Третия републикански фестивал на танцовата самодейност. 1965 година към читалището се сформира детска музикална школа и от 1972 година ръководител на школата е Здравка Иванова. Същата 1972 е основан детски танцов състав. До 1976 година ръководители са Борис Христов, Бистър Кацарска и Кирил Икономов. От 1976 година до 1991 година ръководител на детския танцов състав е Петър Тодоров. През това време, наред с стотиците изяви, състава е носител на златни медали от 5-я и 6-я републикански фестивали. От 1992 година до днес ръководител на танцовия състав е Кирил Белев. Негова е заслугата състава да достигне ниво, достойно да се сравнява с професионален. През 1977 година към читалището се основава школа по изкуствата. Първоначално с класове по тамбура, китара, акордеон, а по-късно пиано, модерни танци, народни танци и езиково обучение. Тази школа съществува и до днес и през нея са преминали хиляди деца. Ръководители в школата през това време са Петър Тодоров, Здравка Иванова, Надя Георгиева, Кирил Белев, Анета Хайтова, Елеонора Ковачева и Калина Марианска. 80-те години се оказват силни години за читалището. Години, през които се провеждат богата по съдържание и разнообразна по форма културно-просветна дейност. През това време библиотеката към читалището е с функции на Централна общинска библиотека. Тя разполага с два отдела, отдел за възрастни и детски отдел. Книжният фонд наброява 27 000 тома литература и редовни читатели 1644 годишно. През този период художествено-творческата дейност е най-добре развита. Активно действат следните самодейни колективи, пионерски танцов състав, самодейен театър, детски народен хор, мъжки вокален квартет, естраден състав, кръжовно изобразително изкуство, мъжка певческа група, група за политически песни, състав и художествено слово, а школата по изкуствата е представена с класове по тамбура, акордеон, класически балет, народни танци, пиано, народно пеене. Изявите на самодейните колективи надхвърлят 120 годишно. Самодейните състави участват във всички издания на 5-я, 6-я и 7-я републикански фестивали на художествената самодейност по жанрове. Те са носители на най-високи отличия. 5 златни медала за танцовия състав с ръководител Петър Тодоров. Златен медал за състава по художествено слово с ръководител Снежана Стоименова. Сребърен медал за театралния състав с ръководител Благой Коварски. Сребърен медал за естрадния състав с ръководител Благой Айков. Златен медал на фестивала Ален Мак за групата за политически песни с ръководител Здравка Иванова. И десетки златни медали от събора на народното творчество Пирин Пе 85. Културно-масовата работа на читалището през 80-те години е изпълнена с много разнообразни мероприятия. Чествания на бележити дати и годишнини, празници и събори, творчески срещи с писатели, с известни личности, с артисти, режисьори и екипи на филми, тематични вечери, срещи, разговори по актуални теми, литературни четения, читателски конференции, беседи и други. Активна дейност има и общинския радиовъзел. Всеки ден се излъчват радиопредавания по наболели актуални проблеми от всички сфери – социални, икономически, културни и други. Това е периода, в който се поставя началото на празници край Струма, провеждани всяка година през месец май. Месец наситен с професионално изкуство, месец, при който се активизира още повече културно-просветната работа. В днешно време художествено-творческата дейност е представена от младежки танцов състав с ръководител Кирил Белев, който е носител на много високи отличия
от национални международни фестивали. Ден с клубомита с ръководител Калина Марианска, който за кратко време постигна резултат, високи резултати. Мъжка фолклорна група Изворите с вече издаден самостоятелен албум. Мажоретен състав с ръководител Любомир Мариански, чието красиви изпълнения радват публиката на всички празници и отново сформираната женска певческа група. Обновена и модернизирана е библиотеката към читалище Свети Климент Охридски. Разполага с 25 500 тома литература и около 2300 посещения годишно. От 2009 година библиотеката е оборудвана с компютри с помощта на програмата Глобални библиотеки, което я прави още по-посещавана. В последните десетилетия особено внимание се отделя на съхраняването и развитието на фолклорните певчески, танцови и етнографски традиции на района. Към читалището има мъжки и женски певчески групи, инструменталисти и солисти, които редовно участват в съборите на народното творчество Пиринпей и Копривщица. През 2009 година се постави началото на Общински събор на народното творчество под наслов Традиции, развитие и приемственост, който се провежда в село Мечко и е поле за изява на всички любители на българския фолклор от общината. Групите за автентичен фолклор са носители на стотици златни медали. Заслужава да се споменат имената на самодейците Ирина Бачева, Здравка Иванова, Кирка Драганчева, Велика Чалъкова, Зорка Деливерска, Митра Тошева, Велика Гиздова, Иван Качулски, Стоян Малмов, Нетко Косов, Димитър Косов, Йордан Карадаков, Иван Кимчев, Митко Петров, Илия Деливерски, Славчо Владо и Лючо Косови, Христо Боянски, Павел Мурчев, Илия Митев, Красимир Масленков. Традиция за община Симитли е провеждане на празника на Бабугерите. От 2005 година се постави началото на фестивал на бабугерските маски игри, който участват над 1500 самодейци от цялата община, гости от страната и чужбина. През всичките тези години цялостната дейност на читалището е подкрепена финансово и морално от всички кметове и ръководства на общината. С особено внимание и положително отношение към самодейците и най-вече към децата е настоящия кмет Апостол Апостолов. Със значими заслуги за развитието на читалищната дейност са председателя на Общинския съвет за култура Йордан Костов, председателите на Народното читалище Димитър Тасев, Митко Бачев, Здравка Иванова, Зорка Димитрова, Методи Бачерозов, Виолета Кръстева и секретарите Борис Христов и Снежана Стоименова. Целият този път, наситен със събития, е станал възможен благодарение на огромната армия от културни дейци, работещи в тази сфера, симпатизанти, поддръжници, самодейци, членове на читалището, голяма част от която присъствате днес тук. Благодаря ви. Да благодарим и на настоящия читалищен секретар Димитринка Байракова.